О, ето бърза скорост. Пускана. Караш водата вътре. Водата ти е на газа, нали? Да. Стига. Обаче патетата отидеха някъде, тате. Скриха се. Не се накланяй. Те си излезнали на сушата, сигурно. Няма ги. Не се накланя. И тата са отидели ето натам. Просто са там какво е? Не са патетата. Какво? Не са. Не са, на тези газа вече ти е мокър. Така че излизаме. Хубаво ли беше? Да, ти ще пита, я кажа колко риби се фанал. Не много, просто ми каже на колко числа. Не знам колко беше. Колко? Не знам. Хайде, кажи чао на камерата. На кой? На камерата. Чао.